Така, значи да ви обясня набързо. Това ни е мацата в хола, така наречената coffee table. И Исак, може би в продължение на една седмица, се въртеше и търкаляше и лазеше около тази маса, с надеждата да може да се събере под нея. И днеска е, коя дата? 27 септември 2009 година. Исак успешно седна под масата. Нали, татко? Нали? Кажи. Да. We select our coffee beans for their flavor notes. There's Brazil, Guatemala, and Costa Rica. Sounds good, doesn't it? McCafe coffees. That's what we're made of. Татинкс. Исак. Исак. Умори ли се, бе, татко? Умори се. Окей.